Тайната, която почистващите фирми не искат да разбереш. Съществува професионален препарат, който почиства най-упоритите замърсявания, полира повърхностите и оставя защитен водоустойчив филм. Досега го използваха само специализирани фирми, но сега можеш да го имаш и ти. Ето професионалният продукт, който обновява всичко. Почиства в дълбочина, премахва наслоявания, полира и защитава. Не са нужни машини, нито часове търкане, което да изморява гърба и ръцете. Действа моментално. Само с едно минаване премахва мазни петна, стари опорити замърсявания от години, котлен камък и следи от обувки от всякакви повърхности. Дърво, мрамор, керамика, стомана, стъкло и пластмаса стават блестящи като нови, без усилия и без изплакване. Този продукт бързо премахва нагари по котлони и мивки, следи по огледала и стъкла, опорити петна по подове и фуги. Не трябва да купувате различни препарати за всеки материал. Само една бутилка покрива пода на кухнята, плочките в банята, мебелите в хола и дори външната дограма. Идеален е също за обновяване на матови повърхности и полиране по-добре от вакси и препарати за вакса, връщане на живота на мрамор и гранит и запазване на дървото от износване. Създава тънък филм, който прави повърхността водоустойчива, след което я предпазва от ново замърсяване месеци наред. Неговата некиселинна формула е нежна към ръцете и кожата. Можете да го използвате без ръкавици и без страх от реакции. Не оставя петна или ивици, не матира повърхностите и не оставя лепкави остатъци, както често се случва с обикновените вакси и спрейове. Напротив, повърхностите са гладки, лъскави и защитени от водоотблъскващо покритие, което намалява нуждата от почистване. Но как се използва? Напръскайте директно върху третираната зона, избършете с мека кърпа или микрофибър и вижте незабавната разлика. Не е нужно да търкате силно, нито да използвате машини. За секунди мръсотията се повдига и отстранява. За подове и големи повърхности напръскайте обилно и разнесете с моп или кърпа. За деликатни повърхности нанесете малко количество и избършете внимателно. Не е необходимо изплакване. Продуктът действа и оставя защитен филм, без да са нужни допълнителни стъпки. Може би се чудите защо този продукт не е по рафтовете на супермаркетите. Истината е, че досега е бил запазен за професионални почистващи фирми, които използват ефективността му, за да спестят време и да постигнат безупречни резултати. Може би си мислите, че е скъп. Вместо това замества десетки различни продукти и издържа месеци, драстично намалявайки разходите за почистващи препарати. Освен това, намалява нуждата от професионални намеси и закупуване на машини, позволявайки ти да постигнеш професионални резултати у дома. Ако почиства толкова добре, може ли да повреди повърхностите? Напротив, не е корозивен и не засяга никакви материали. Формулиран е да е безопасен за мрамор, дърво, гранит, пластмаса и стомана, без да драска или обезцветява. Повечето почистващи препарати изискват изплакване, оставят ивици или съдържат киселинни компоненти, които увреждат при продължителна употреба. Много полиращи продукти изискват две стъпки – една за почистване и една за нанасяне на вакса или защита. Този продукт съчетава почистване, полиране и защита в едно. Няма нужда да използвате различни вакси, които оставят следи и матови слоеве. Неговият водоустойчив филм е невидим, не променя оригиналния вид и е дълготраен. Традиционните формули често са силно ароматизирани или твърде агресивни. Ароматът на този продукт е лек, флорален и придава усещане за професионална чистота, което се задържа часове наред. Освен че почиства и полира, този продукт ти спестява място и пари. Един единствен флакон вместо пълен шкаф. Спестява ви време, като елиминира нуждата от търкане и изплакване. Удължава живота на подове и мебели, като ги предпазва от износване. Подходящ е за всякакви помещения. От домашни кухни до магазини, от офиси до обществени места. За няколко минути превръща почистването от досадно задължение в лесен и удовлетворяващ жест. Това е тайната, която почистващите фирми не искат да знаеш и вече е на твое разположение. Много компании не искат този продукт да достигне до домовете на частни лица, защото знае как да ви спести време и пари, намалявайки нуждата от техните услуги. Поради тази причина наличността му може скоро да бъде ограничена. Днес обаче имате неповторима възможност 3 флакона на цената на един. Кликнете на "Вижте повече" и попълнете формата в сайта, за да получите у дома до 24 часа с наложен платеж и гаранция.